Издирвам най-дълготрайния молив за устни. Ще се опитам да размажа абсолютно всички. Наредила съм ги по марки и да видим кой е най-издръжливия. Ето тези на Make Up Forever не са от най-дълготрайните. Тези моливи са на MAC. Тези са по-издръжливи. Пак се размазват, но определено остава много повече от тях. Молива на Charlotte Tilbury. Този е супер издръжлив. Следващите моливи, които вече се размазаха, са на Bobbi Brown. Не са от най-издръжливите бюджетни моливи. Тези са на Catrice. Не мърдат. Почти колкото Charlotte Tilbury са издръжливи. Моливите на Dior. Да. Леко помръднаха. Пак имаме бюджетен, този на Essence. И той си замина. Следващия молив е на Chanel. Добре. Chanel не мърда. Следващия молив е на Rimmel.